Здравейте, уважаеми зрители! Събрали сме се днес да наблюдаваме дербито срещу Ювентус, матч от Шампионска лига. Дочакахте ли я тази кариера вече? Много време мина, откакто не съм пускал клипове и откакто не съм пускал конкретно на кариерата. Ето го от Трафорд. Продължаваме напред, както се казва. Манчестър Юнайтед Ювентус. Нямаме загуба през сезона в официална среща, но днешния матч е едно изключително изпитание за нас, което е възможно всичко да се случи. Сега ще видите и състава ни за срещата. Ето го и Кристиано Роналдо, следят камерите. Този велик футболист. Излизаме с много-много нападателна мощ. Костас Манолас от много време не е взимал участие след контузията. Днес му гласуваме доверие срещу Ювентус. Старата госпожа е тук. Ето ги и нашите 11. Дахеа, Александро, Манолас, Варан, Валенсия, Фелайни, Погба в центъра, Санчес, Марсиал, Лукако ще играе зад Салах, за да може да сваля топки, а Салах да ги вкарва. Ето ги стартовите 11 на Ювентус. Има ли нещо изненадващо там? Не! Дешилио, Киелини, Бонучи, Кансело, Матуиди, Пианич, Дибала, Бернардески, Коста и на върха на атаката Кристиано Роналдо. Респект от нашата публика за играча с номер 7 от отбора на Ювентус. Начален съдийски сигнал. Кристиано Роналдо. Трябва по-твърдо да се играе срещу него. Изключително бъз, макар на 33 години. Този играч е великолепен, превъзходен. Грешка имаше тук на Алекси Санчес. Старата госпожа атакува, спасяване на Давид Дахеа първо в матча. И отново грешка на нашите. Трябва да спрем това навлизане. Много фудър има тук. Не трябва да грешим, защото отборът от Торино може да се възползва от всяка една наша грешка. И сега Кристиано Роналдо може да го направи 1-0, защо Давид Дахеа се хвърли, като ударът все пак беше рикоширал. Можеше да реагира по-добре. Залъга се от този рикошет Давид Дахеа и 1-0 за Ювентус. Жалко. Нека видим още веднъж повторение на тази ситуация. Матчът започва много зле за нас. Сякаш сме притеснени. Мохамед Салах. Салах, можем да се върнем в матча! Защо не го направихме? Какво подаване триково на Фелайни? Можем да изведем Лукако и отново пропуск. Втори пореден пропуск. Да го скоста! Не! Спасихме се! Ужасно трудно е, ужасно трудно е в определени ситуации. И ние създадохме положение, но отборът на Ювентус също не спира с атаките си. Много интересен матч до тук. Следващия гол се пече. Тук засада. Контратака. Алекси Санчес обаче е сам там, няма нужната подкрепа. Салах. Марсиал. Към Салах, Салах сега. Пропуск. 35-та минута покрай страничната града. Трябваше може би да си спре топката Мохамед Салах, да видим все пак. Увисна с Чесни и късмет за Ювентус.
Застрашителен удар. И 1-0, така завършва първата част. Матч, зрелищен матч на момента, с много положения и към двете врати. Виждате обаче, отборът на Ювентус ни е надиграл тотално по статистика. Крайна сметка имаме късмет, че резултатът е само 1-0, но и ние имахме 3 чисти възможности. Костас Манолас е там! Греда! Гредата спасява отбора на Ювентус в 53-та минута. Браво на Манолас. Спечели битката с Кристиано. Вкарваме Маркъс Рашфорд и Матич. Ще се събуда ли Маруан Фелайни? Това е питането. Отново грешка, вече трета поредна. Понякога е изключително важен за нас, но друг път прави безумни неща. Лукако. Добро извеждане там, Ромео Лукако! Ромео Лукако трябва да бие! Пропуск, пореден пропуск до 78-та минута, по дяволите, защо? Изведен е тук Ромео Лукако отново! Вече трябва да решава тази среща! Спасяването бе на вратара на Ювентус, бе блестящо. Последни заключителни минути на срещата, а отново грешим и отново атаката е за Юве. Все пак може и да имаме възможност за нещо. Александро е изведен. Не, не, не. Това беше безумно отиграване. Безумно отиграване на Неманя Матич. Край на срещата. 1-0 за Ювентус. Дойдоха тук, победиха ни заслужено. И трябва да признаем, че бяхме по-слабия тим. Все пак през второто полувреме имахме също много възможности. Следващия матч е срещу отбора на Евертън. Винаги искате да играя по два матча на епизод. Еми, тъй като не съм играл от много отдавна, ще направя за вас това нещо, но по принцип е по-интересно епизодът да е по-къс, за да го гледате. Ще играем с този състав тази среща. Серхи Ромеро, Александро, Баима, Нолас, Перейра, Марсиал, Матич, Фред, Чонг, Погба и на върха на атаката Салах. Малко почивка даваме на останалите играчи. Все пак срещу Ювентус направиха добър матч, въпреки че загубихме. Няма за какво да ги виним. Олд Трафорд за втори пореден път препълнен. Втори матч от епизода, този път срещу Евертън. И този път да се надяваме матчът да е с една идея по-лек от този срещу Ювентус, където имахме възможности, но не успяхме да се противопоставим. И загубихме за първи път през сезона. Във Висшата лига все още сме непобедени и на първо място с еднакъв точков актив с Манчестър Сити. Ливърпул ни дишат във врата. Излизаме с експериментален състав. Да видим все пак Евертън, Джеси Лингард, Player to Watch, нашият бивш играч. Може би не трябваше да го продаваме, но беше предложена много голяма сума за него и нямаше как да устоим тогава. Има страшно добри футболисти в отбора на Евертън. Но и ние не сме за подценяване. Начален съдийски сигнал. Този матч мисля да играем колкото се може по-атакуващо. Атака на Евертън. Право на Костас Манолас. Много добре игра той през миналия матч, макар да бе пропуснал доста матчове през сезона. Даваме шанс и на младия Чонг.
Неманя Матич, възможно за Матич, рикоширала топка, корнер. И ето го гола, 1-0, рано-рано в срещата, бележиме. Браво на нашите. Александро с глава. Ето, вижте още веднъж асистенцията на Мохамед Салах, надскочи своите пазачи и прехвърли вратаря на Евертън. 1-0 за Манчестър Юнайтед. Този мач започва на коренно различна посока от миналия. Но е нормално, изнервени сме след онази загуба, защото имахме своите възможности. Дано сега да си го изкараме на Евертън. Не, Александро в зоната си, там греши една топка. Костас Манолас обаче тук подаде лошо топката към... Какво самочувствие там? Какво самочувствие там на Чонг? Има бъдеще в това момче. Салах към Марсиал. Марсиал е по-бърз от своя пазач. Но това беше много чисто отиграване. Чонг. Погба. Салах. Салах с удар. 2-0. Направо пъна мрежата. Изключителен удар на египтиняния. Изключителен удар на египтиняния. Египетският бог бележи. Ето още веднъж тази ситуация. Сам си направи пространство и нанесе този удар. Абсолютно нямаше шанс там да реагира вратаря на Евертън. 2-0 за нашите. Защо не можеше и миналата среща да протече така? И 2-0 през първото полувреме на Олд Трафорд срещу отбора на Евертън. Тотална доминация от нашите. Все пак отбора на Евертън е имал 3 удара. Те не са точни. Салах. Много добро подаване е там на Чонг и Погба прави резултата 3-0. Класически развой добива този матч за нас и абсолютно спокойно от тук до края очакваме тази среща да завърши. Нашите се забавляват. Хубаво е да направим някоя промяна. Андре Ерера ще влезе на мястото на Матич. Алекси Санчес на мястото на Марсиал. И Маркъс Рашфорд на мястото на Погба. Но на върха на атаката ще бъде Рашфорд. Три смени. Матчът вече е решен. Може би Пол Погба е недоволен от това. Тъй като вкара гол и го сменихме, но... Нека го запазим за по-тежките битки. Тук вече всичко е решено. Въпросът е с колко ще победим. Маркъс Рашфорд веднага влиза в битката, веднага се бори и става страшно, но Салах тук не намери очертанията на вратата. Опита някак без подготовка, интересен удар, но неточен. Карамелите опитват, сега възможно за тях, един от малкото им удари в матча премина над вратата. Ричарлисън, центриране. Какво има тук по дяволите? Дуспа. Може би няма да запазим суха мрежа. Серхи Ромеро е извършил някакво нарушение според съдята. Нямам такива наблюдения аз лично, да видим. Има нещо, има съприкосновение. Жалко. Но... Радващото е, че водим с 3 гола и моментът не е толкова напечен за нас.
А Серхи Ромеро спасява! Ще запазим суха мрежа! Серхи Ромеро, браво! Поправи грешката си. Мохамед Салах! Перфектна възможност! Ако беше подал, може би щеше да бъде по-добре. Но отново има възможност спасяване на Щехеленбург. 92-а минута, за какво се радва? Дали е 3 на 0 или 4 на 0, какво значение има? Ударът беше прекрасен. И край на срещата, 3 на 0 за нашите. Категорична победа срещу отбора на Евертън и тотално ги надиграхме. Пол Погба играч на матча, макар че го сменихме в 63-та минута. Матч за купа, дали да не го симулираме. Не можем да преследваме абсолютно всичко, приятели, затова този матч ще го симулираме. Нашата цел е да се представяме добре в Шампионската лига и също така в първенството, да видим дали тук ще направим нещо. Не можем да отдадем навсякъде 100% от нас, въпреки че го искаме, все пак поведохме. 2 на 0, абсолютно спокойно. Нямаше смисъл да се намесваме. Можеше да стане и по-зле. Обаче Фред е изгонен. Пол Погба прави 3 на 0. И отново класическа победа за нашите. Трета поредна. Тоест, втора поредна. Имахме загуба срещу Ювентус в епизода. И виждате какво предстои в следващите срещи, приятели. Ма защо да не изиграем и още една? А след това... След това имаме матч с Ювентус. Той ще бъде в абсолютно отделен епизод, предупреждавам. Матчът с Ювентус е в отделен епизод. Манчестър Сити е в отделен епизод. Матчът с Португалия е в отделен епизод. И матчът с Англия в отделен епизод. А сега ще направя за вас още един матч. Срещу отбора на Борнемут. Само посмейте да не ги гледате, като съм ви пуснал сумати мачове в един епизод. Ето това е съставът ни за срещата с Борнемут. Не дейте да псувате, че Погба ще играе по крилото. Но може би няма да атакуваме оттам. По-скоро за някаква сигурност. Ай за да е на терена. Наситена халфова линия. На върха на атаката обаче искам да играе Мохамед Салах. Ще го видим и Погба в тази нетипична роля. Перейра също ще вземе участие на мястото на Валенсия. Три мача изиграхме в епизода, един симулирахме. Тоест мачовете са три общо, това е четвърти. Срещу отбора на Борнемут гостуваме. Дали ще е тежък този мач, не зная. Страхотно съоръжение. Ето ни, без загуба, както и Челси. Водим с две точки на Ливърпул. И начало на срещата. Първи съдийски сигнал. Знаме, че отборите домакини, които са по-слаби, са доста ентусиазирани, когато играят пред своята публика. Затова трябва да убием техния ентусиазъм. Ромео Лукако. Фелайни. Матич към Маруан Фелини. Погба. Това не е Погба, това е Ромео Лукако и той вкарва гол в четвъртата минута. Рано отива да поздрави нашите фенове, които са пропътували този път, за да видят как техният отбор побеждава. А дали това ще се случи? Трябва да се случи.
Браво на Ромео Лукако и 1 на 0. Ако отборите от Висшата лига се противопоставят на големите си съперници, както Борнемут би се противопоставил на нас, с такъв ранен гол бихме убили техния ентусиазъм до някъде, но не напълно, защото резултата вече е 1 на 1. Грешка имаше тук на нашите в защита и абсолютно заслужено отбора на Борнемут изравнява. Кой беше подлъган там, не зная. Ерик Бей като чили. Тръгна в друга посока. И матчът се очертава да бъде интересен. Салах. Мохамед Салах! Спасяване на вратара на Борнемут. Ромелу Лукаку. Костас Манолас. Лукаку. Матич. Към Лукаку. Лукаку с удар! Гредата спаси вратаря на Борнемут. Сякаш от нищото дойде този удар. Корнер сега. Костас Манолас надскача своите пазачи. Неточен удар. Фелайни. Марсиал. Много добре изведе Ромео Лукаку 2 на 0. След асистенцията на Салах, Ромео Лукаку бележи. Ето, вижте още веднъж, обърнете внимание. Перфектно подаване, много добре там. Ромео Лукаку си проправи път и с десния си крак, по-слабият си крак, отбелязва много добър гол. 2 на 1 за нашите. Обрайтън, възможност за центриране, добро подаване там. Една от малкото намеси на Давид Дахия в матча. И край на първото полувреме, 2 на 1 за Манчестър Юнайтед срещу Борнемут. Изключително интересни бяха първите минути на матча. Тотално надиграваме отбора на Борнемут, вече с 9 удара. Те имат само 2. Пропуск на Салах. И победа с 2 на 1 за нашите. Браво! Поредна победа в първенството. Надиграхме ги тотално. И това беше от епизода, драги приятели. Следващия матч, матч от Шампионска лига срещу Ювентус. Дали да продадем този наш млад състезател? Ще го продадем. На второ място сме. Гостуваме на старата госпожа. Много тежък матч ни очаква, приятели. Но ще го видите в следващия епизод. А сега не забравяйте да се абонирате и да гледате оставащото от кариерата. Чао и до нови срещи!